Монтиране в строежа. Защото е по-завет на холандски, скандинавски тип къщичка ламарина, само от ламарина, с дупка на покрива, който е триъгълен, за да има печица малка и това, в което се инвестира е ламарината, печицата. И просто се построяват стени дълги и високи и вътре или палета за пода и после само спане и се носят дърва. И отиваш и работиш в някой бизнес магазин или хотел, няма значение, но въпросът е, че аз не мога да издържам на това икономическо напрежение. И видеята се правят артистични и колкото се може по-вдъхновяващи, като протест защо тези строежи не са довършени и защо много от нас нямаме жилище, работа и препитание. А това седи изоставено, докато хората умират, мисля от изнемогване, защото трябва да има ресурси, които докато сме живи използваме, а не някой да се загнезди някъде вечно, друг да умира, защото са го подлъгали. Протест артистичен, друго не може.